Здравейте, приятели, аз съм Тошко и днес ще снимам един изи клип. И ето ми го тимчето, любимчето. Много се обичка. Колко вече има на информ. Хубаво. Много пачки. Аз не съм богаташка. Богаташ. Си гледам смените. Yes! Имам мини сребърен пакет. Супер скефя, сега ще го опънем. От кога не съм снимал клип? От отдавна. Ага. О, бе. Франция. Взел съм я тази купчика. Тогава ще играм срещу Team of the League, не е някакъв такъв матч. Сега искам да го видя. Джейми Варди, Коке, Буфон, Давид Алба, Алберто Морено, Томи Андервилд, Бруно Алвес, Бен Арфа, Ермаленко, Клозе. Добре. Това не е хард. Чакай се. Фитнесът ми е да добре на отбора. Изи пизи. Форми. Не. Ево. Между другото, мисля, че вече имам снимка на профила. Което се радвам. Но това ще, че все още съм стата по име. Искам да си го сменям. О, Бензема. Близо. Давай бе, Кок. И Коке. Раул. Хамшик. Браво. Браво. Браво, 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 браво. Браво. Минаваш ги. Бензема. Факи. Колко много пари имам. В смисъл не колко много пари, ами колко хубави играчи. И там някакъв ми беше написал: ти имаш хак. Дали имам хак че да имам толкова добри страйкъри. И действително просто ми се паднаха. Което е доста хубаво за мен. Левандовски. Да имаш два такива стрикъра. И един мога да го продам, другия не мога. В смисъл, и двата мога да ги продам, но един мога да го продам за много пари, другия мога да го продам за нула. Бенарфа. Няма продеш към Варди, няма. Раул. Към Барзали, който го подава към Коке. Арокинг ми. Барзали. Майко. Само Керал не е паднал още. Майко. Че жълт картон за Барзали. За Барзали. Инсиня Коке. Раул. Как ще го заболи малко. Бензема. Хвани топката и вкарай. Хамшик. Нещо съм забравил да играя. Ама това не избута, искам да спа. Искам такова, чакай. Не можах точно да спа, маркирам. Между другото, искате ли клипове на Monster Legends? Ако искате, напишете в коментарите, защото там имам 4 легендарки. За който се интересува да провери. Нека напише, че иска клипове, но трябва да има поне двама, които искат. Бензема, Бруно Перес минава Алаба. Какви финтове? Той подава към Левандовски. Пропуск.
Какъв пропуск? Джейми Варди подава към Кокей. Тимо Далика е невероятен. Какви играчи? Джейми Варди. Най-големия от тях за мен. Лоренцо, който подава към Бензема. Пикацу. О, да. Ще ти дам пачки Бензема. Бен Арфа. Що ми викаш Бен Арфата? Що ми викаш Бен Арфата? Ето Бензема. Сега той ще мине Бруно Перес. Но Бруно Перес му се бута в него и става не на такова никакво. What? Аз вярно ще къде изгубя. Марек. Ах, този Бен Арфа. От Арфа беше. Ехехе. От Арфа беше. Каква е тази Арфа, бе? Сократис. Стефан Ел Шарауи. Лоренцо. Стефанчо. Нема да изгубя. В смисъл няма да направя равен. И Бруно Переш. Да. Не. Не можа. Прави. Запаши се. Уф. Провал. Крис МГ. Между другото, някой беше написал, че имам хак. Не е вярно. Ако има хак, щях да имам Меси, Суарес, Неймар. А не Левандовски и Бензема. Като всички знаят, че аз не харесвам Реал. Ел Шарауи. Какъв пас към Бензема. О, какъв финт. Той ще мине Рамос. Той минава. Ще поведе на... Не. Идеално. Карим. Коке. Давай Бензема. Давай. You can do it. You can do it. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Какво правиш? Какво правиш сега? Раул, бе. Какво правиш? Кажи ми сега, бе. Той е Бензема подава към Руд. Моя Бензема подава към техния Родригеш. Точно. Още малко и... Аре бе, Лука, Дин. Ебала. Хендемович. Ханшик. Раул. Роди. Ох, браво, Барзали. Подай към Ел Шарауи. Ел Шарауи към Левандовски, към Бензема. Давай се. Модрич. Удриския. Гол! От прак свободен! Ето го е гол. Какъв гол? На Карим Бензема. Почти Кейлор Навас. Почти може да я хване. Обаче Бензема успя да я бие по такъв начин, че никой да не успее да я хване. Това беше хубав гол.
се. Защо вратарят? Левандовски. Прави финтчета. Рейнбоу лефт. О, какъв финт! Ама тук вкарва. И това най-мразна FIFA. Той се коки. Ще го настигнеш. Ще го изядеш. Изяж го. Бързай. Не. Шабе. Браво, Сократис. Мисля, че ще да има да успа, ако беше направил шпагат. Това браво на Сократис. Ел Шарауи. Който случайно не знам защо е съл направи или перчима. Много голяма грешка. Стефчо. Давай бе, Стефчо. О, що беше? Тази ще добие скок. Кето. Коке. Нет. Бързали! Не. Браво е! Браво, Хантамич. Браво. Родавото е докосал. Топката Каземиро. Що бе, Родавото? Що си толкова слабичък? Що ти си слабак, знам? Какво направих, бе? Какво стара тука, бе? Май стана гол, ама от гол линията някой... What? Дай сега Михтарян Хамшик. Микатарян. Микра. Давай бе, Микра. Микрата. Вау. Това мина на 3 сантиметра. Ако беше станал гол, щях да се го запаметя. Сократис. Към Хамшик. То смерита ръга, какво ще прави с мене, ама... Инсине. Левандовски, който подава с невероятен пас към Бензема. Бензема сам срещу Кейлор Навас. 2-0. Какъв гол. Толкова лесен гол от страна на Карим Бензема. Оле, мале. Този футболист е невероятен. Този футболист. Той не е невероятен, той е невероятен. Той не е силният, който познавам. И... Бензема, 3-0, хет-трик. Какъв гол, само дори не знам как го направих. Винаги срещу Реал ми върви. 3-5-0. Винаги ми върви срещу Реал. Аз нямам хакове. О, мале, Мира Бургет, когато бия Реал. Давай, Сократиш! Ох, браво. Сега го чистя е така и какво става? Ще се... Искам да видя какво перформанс. Не, сега ще да... Там долу горе. Пуй. Ама навалим играчите. Контракт. 114 договора. Тебе такъв. Не. Тук. Мисля, това да бъде от епизодчето. Мисля, че се позабавлявахме. И кажете ми в коментарите, искате да играя Monster Legends. И чао от мен.